Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5, където ще играем мини игри. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за отстъпки в OZON.BG Yardes. А сега, приятно гледане! О, не! Бомби с тези коли! Тук всъщност може да стане много интересно. То ще стане. Напротив. Моята кола е чудна. О, здравей, крадец! А, и ти ли си так, Слава? Да, а, чакай. О, мале, еднакви коли имаме. Бля! И той да мина през нас. Трябва да се пазим да не умираме, защото тук по-скоро обръщането ще ни изиграе лоша шега. О, бомбата е крадеца! Мале! Не. Бягам. Човек, защо толкова много бомби? То това не е нормално просто. Ужас. Обърнаха ме. Айде, аз ви казах, че много жертви ще има заради това обръщане. Полека с аудиото. Не, брат, 10 човека. И отпред и отзад ме шибнаха. Бум, а, аз съм бомба. Да, сега ти си рип, ще се обърнеш. Мастил Иван. Айде. Умен ли е? Така. Папа, чао. Те се убиха, бомбата убие една другата. Не! Опа! Човек, с тия коли е направо отвратително. Бум. Да, говори ми. Пак ли аз, бе? Пак. Взимай. Да, брат, ама тебе не мога да те хванат, защото те не дори не те гледат. А, рипси. Няма. Рипси. Оп. Моля? Оп. Ей, Вързио. Ти видя ли какво? Нека да Васил, кой те гледа пък тема, чувак? Мале! Лошо ми е! Човек, ам стана само една бомба. Какъв е шанса да се падна аз? Много голям. Какъв е шанса да е крадеца? Крадеца го спечели. Ето това не е нормално. Не го е, все още не го е. Знаеш кое е най-тежното, ти няма да го спечели също. Това от брика, човек. Чакай. Стой. Не, Васе, няма да печелиш ти. Забравя. Давай, Wild Brick, давай! Всички умряхме! Рамен. Чакай, ма... Ааа, павката пеге! Павката човек ме предаде точно последната секунда. Мале, Вързия. Той ви сега чивмата за предаването на бомба. Ах, нищо, втори рунд. Поне стигнах до края, за разлика от тебе, монстър. Да знаете, въобще не съм загубил предния рунд в началото. Не! Щях да се обърна още преди да сме започнали. Аз през цялото време ще карам. Как се обръщате? Смисъл, виж колко трябва милиард... А, как се обръщаме? Казва го човека, който умря. Аз умря, защото му удариха. Бягай. А павката е афака. Павката се възгродя от победата си и са не играе. Е, това е супер. Бомбата обаче е зад мен, даже две бомби са зад мен. Стойте далече и гадове! Чудо как ти ме е предадил. Така... Няма да игра в това, брат! Ще сляза надолу. И шо никой не те блъска? Бум! Защо да ме блъскат? Защо съм бомб? Така, я съм бомб. Е, защо да не те блъскат? Защото мен ме блъскат нарочно. Еми, нека те блъскат. Така... А тебе шо да те блъскат? Айде! Оп, разминах се. Не! Мале, щях сам да се забия бомбата. Аз маха две бомби. Така? Три бомби маха да ме го. Крадец, гад! Здрасти. Здравей. Оп. Той се обърна. Няма съм аз. Аз. А, не. Не бе, човек, защо? Добре! Не! Обрали ме. Сега само къде се да не печели и всичко е гучи. Дадох му бомбата, къде се ще спечели? А, не. Това умника се удари сам. Кой е? Павката БГ? Чакай, той преди не спечели ли? Омага, Павка! Давай, вярвам в Павката! Павка! Е, Павка! Крадеца срещу Павката! И Павката печели. И крадеца пропуска! Павка, давай, моля те да не те хване! Давай, бягай от Дроплес! Павка! Павка! Не.
Човек! Той е нереален! Так! О, аз съм от тия, които тагват тази турбо! Мале, сега ще ви разсипем! И аз съм тагер. Турбо, давай, давай, давай! Мале! Каква чест за мен да ви размажа. Така, айде! Кой ще убием първи? Ей, това пич. Ела тук, ела. Няма да избягаш. Ще те дебна! Така... Ей, сега на завоя си мъртъв. А! Ах, все още беше невидим. Трима сте. Рип, уел. Чакай! Така, този е мъртъв. Иванчо, Иванчо! Убих Иванчо! Турбо, здрасти! Здрасти. Давай да се качваме нагоре. Нагоре ние сме. Всички сме там. Търтъл умря. И този също. Идвам, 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 идвам. Джефи, Джефи, Джефи. Айде, пипнахте. Отивам за скала и ето тук имам много хора. Имам много хора. Удри, удри! Дабъл кил. Изи. Айде, Пепа. Накълцахме ги. Ей, тук дай се сблъскаха. Надолу. Опи, това го... Пипна го и не умря! Как мръсна! Падам върху тебе! Айде, смачках те! Добре. Мъртъв. Нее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 ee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 e
Ей тук долу има един красавец, който няма да разбере откъде му е дошло. Ела тук, приятел. Ела. Гоня го. Добре, мъртъв. Давай туника, давай туника. Аз тръгвам по битъла. Внутри е мъртва. Туник ни изигра. Тук долу има едно таки. Тръгвам след него. Чакай. Труба! Има някой долу. Битъл, браво, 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 браво. Битъл. Седем. Той ми тръгна да ми бяга в другата. Седем човека. Той там въгъл умря също. Шест. Той може малко милост. Все пак сме комбинан, нали знаете? Не, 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 не. Гоня крадеца. Добре. Гониш ти. Василе ще се изпотиш малко. Така ли? Аз ще си изпотия или ти? Не, колата ми се завъртя! Не, човек! Бъгнах! Някой да ме пусне! Някой защо? Да ме пусне! Никой да ги пуска. Човек, бъгнах! Окей, някой ме взриви. Така, чудесно, благодаря. О, не. Ако аз не бъгна нещо... Пак сме трима живи. Четирима. Ай, сега ще станете трима спокойно. Турбо, качвай се нагоре, бързо. Качвай се на 10 секунди. Няма да живеят тия, бе! Гъс. Такито слезе надолу. Нямаше как. Не! Прецакаме! Човек! Трябва да ги дебнем. Не, не, не. Няма да спадам. Йес, крадеца умря, йес! Тубо гъдях. Да, ма тия другите... Шорткът. Ела тука, бе, приятел. Ела тука. Ще те пипна ли? Три... Не. Две, едно, не. Не, не стане. Два му цараха, мале! Хайде! Турбо, не мен, не мен! Мале, ужас! Кой беше това, бе? Мале. Това ще бъде гадно. Не, започва се. Розово, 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 ето го. Така. Кап, вау. Падна. Приятел, йес! И той я падна. Кап. Ух, оцелях. Не мога да повярвам. 8 на 8! Мале, останахме равен брой! Пак розово. Така... Добре! Турбо си замина. Турбо си замина. Ох... Не, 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 не. Буст, буст! Турбо жив ли си? Чаре го взема.
Пърпъл. А, пърпъл. Добре, аз съм тук. Така, оцелях. Охо, остана само един Митко БГ. А не, още един, къде? Двама са. Ето го, Битъл Комет. Битъл е мой, Битъл е мой, да знаете. Той Битъл, какво направи на Мегата? Мегата, сега ще видиш как ще... Ти му живота. Така, жълто, айде пак на този. Апс. Така... Твърде еднакви цветове се падат. Не дай да буташ Мега, въпреки че е доста изкушаващо. Бях на консъл да го бъдна. Така, да видим. А, жълто идеално. Тук съм. Кратец, какво направи, бе? Добре. Трима на един. Не видях жълто до мене. Просто го дръжте. Червено. Така, тук съм. Да се бутай го, да се бутай го. Трябваше Мегата да се жертва. Кратец, трябва да се бъгнеш по същия начин, както преди, да. Ето. Така, цветът е жълт. Жълто. Айде падай, ме! Паднаха, yes! GG! Спечелихме! Айде пак! Човек, началото е най-трудно! Да. Човек, какво се случва тук? Ох, това боли. Мега лефна! Не, ама той е наш отбор. Не трябва. Мега крашна. Така, да видим кой ще бъде първият цвят и това е кафяво. Браво! Добре, аз знам цветовете, обаче много хора не ги знаят. Браво, търбочи си от мене. Въй! 9 на 7 останахме, крадец, здравей! Кърт, извиняй. Така... Добре, да видим. Имаме оранжево. Оранжево. Така. Айде, още доста заминаха. Най-гадните цветове се паднаха. Останаха само двама. Битъла, дайте се битъла. Аз ще гоня битъла, оставете ми. Добре, аз стоям за другия. Той ми взе буста. Бяло, това е твърде лесно. А турбо! Твърде лесно и падна. Този как е жив, бе? Е, сега ще добре. Се жив ли си? Да, го бутам. Той го хичкат. Не мене, бе! Извинявай. Васе, пред тебе ли дигнах предница по този начин? Чакай, червено. Ето, давай! Абе, какво направихте, бе? Абе, хора, купи ми и двамата! Майко мила! Той всъщност не ги уби и двамата, те двамата просто... Ей, сега ще го убия, спок. Ще се жертвам! Розо, далече. Той падна сам! Айде! Мачкай! Познайте кой бяга. Кой е тъга. Крадец. Далеч от нас, моля ви се. Чакай, защо сме с таксита? О, не. Customize. О, не, това не ми харесва. Как с таксита ще бягаме? Това е тази карта. Мале, не. Това обаче изобщо не ми харесва. Човек, то не се вижда нищо. Да. Майко мила, къде се намирам? Добре, бягаме. Хора, в някаква пустиня сме. Така. Проблема е, че не ги виждаме къде се намират на картата. Да. Картата обаче определено ми харесва. Доста по-разнообразна е от предишните. Така, още един убит. Абе, крадец. Не, това не сте го видяли. Аз не съм паднал долу. Метна се от камъните ли са метна, бе? Някой ме блъсна. Абе, спрете, бе! Не. Турбо! Пягай, Турбо! Пягай! Обръщай! Аз се заклещих, човек! Каз, стоя! Аз се заклещих! Да ти помогна ли? Къде си, Турбо? А, е тук някакъв идва. Далеч! Те са с полицейски коли. Аз не мога да мръдна. Чеф, това е яко. Къде си заклещ, бе? На камъните ли? На камъните, да. Крадец! Виждам къде е Турбо. Я се махай оттам.
Той използва моите места, където аз се криех на инфектът. Айде. Айде, вайпър. Сега турбо ще си замине. Жив ли си още, турбо? Нутри, нутри. Турбо, жив ли си? Да. Така, битай, нутри. Ама май те телепортнаха. О, крадец. Не. Вече не съм. Какво, Пепо? Ей, докоснах те. О, здравей, приятелю. Я чакай да се качим нагоре малко. Имаме минута и нещо. Добре, чисто е. 14 живи сме за момента. Така. Картата е хем трудна, хем лесна. Картата е лес. Добре. Не. Да се виждате. Виждам един крадец, който тръгна по петите ми обаче. Това изобщо не ми харесва. Охо, здравей, крадец. Чао, крадец. Къде си, бе? Аз сам, няма да ти кажа. Крия се, като мишка съм. Добре, избягах. Бат, скула, какво правя? Ама вие сте само двама, аз и мислех, че пак сте четирима. Ми, той е път не. О, добре, добре, така е по-спокойно. Чине, че е много напрегнато. Ух, с богом, приятелю. 10 човека, 30 и няколко секунди, този се качва нагоре. Здравей, крадец! Не, Туник, бягай! Чао, Туник! Чао! Горкичкия. Виждам... Не си помисли да идваш към мен, крадец. Така, така, скача оттам, скачай, скачай. Чудесен си! 15 секунди. А, така... Този път ще оцеля до края. Yes! С късмета. Какъв късмет, бе? Айде, 3, 2, 1. Мачкай! Отказа ли се? Мале, наистина напрегнат епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!